Ох, сега ще отида до лавката, че съм много гладна. Единична мярка за техника. 8 букви. Кюфте. О! Ало. Гушумире, колко пъти да ти казвам, че как си беше Егинето казва. Така намерих те. Да, дължиш толкова пари. Какво да направя, че ти всяка вечер ходи при мен да взимаш ракия? Твои са проблеми, че си намерил богат мъж, Гушумире. Да, имаш толкова да връщаш, всичко е записано на банковата сметка. Аз се бега от хаби. Вай! Зодия овца. През седмица 21-27 юни трудно ще се развиват делата ви, свързани с бизнес и въобще с деловите ви отношения. Не е вярно, бегай цялка. Кой пак звънно? Ало? Гушумире, разправям ти, 50 ракии си взел. Не за месец, за час. Гушумире, знаеш кой? Аз се бегай от тука. Вай, ще ме притеснява. Бизнеса ми много хубаво върви. Ще взимаш ли нещо, какво гледаш, ба? Аз се разглеждам. Гледай по-бързо, нямам цял ден. Аз сега колко пари имам? Пет, 3. Вай, кюфтията откраднаха, на помощ! Така, внучката, добре, че ми показа как да ползвам този компуктер. Така, Далин Дидилончо ви писал. Не вижда. Здравей, Вазелинки. Намерих та у фейсбукито. Вай. Сега трябва и аз да му отговоря. Как показваш внучката? Така. Вай. Здравей. Вай. Лончо. Изпрати. Вай. Здрасти, бабо. Какво правиш? Вай. Нищо, бачо, Мирки. Сидя, раздвижвам ставите. Аз стям до туалетна, бабо. Няма туалетна хартия. Сега какво ще правя? Вай. Няма туалетна хартия. Всичко за тебе, баба. Бабо, благодаря. Чакай, ти какво правиш тук, бе? Ето път щех да ни помогне.
Оф, бабо, искам да съм фешън. Вече тези дрехи 15-та година ги нося. Да отидем до мола. А, како баба? До мола? Аз знам едно много хубаво място, баба. Бабо, Како? това не е имало. Тихо, тук е по-хубаво. Айде, тръгвай. Виж, там жената продава дрехи. Дай да ходим да виждам. Айде. Здравейте, госпожи и дами. Тук продаваме дрехи. Здравейте. Вай. Виж, Жумирка, тази шапчица. Но, бабо, тя не ми хареса. Ма, бабо, тя... Хубаво, баба. Нищо, малко големичко, ама нищо. А той какво производство е? Турция, да, Турция? Ма да, то турско производство. Вижте на вашата внучка каква хубаво стои. Вай, каква красавица. Ма, бабо, тя не ми хареса. Колко пари? Много хубаво купуваме. 50. Вай. Хубаво, понеже вие сте много красива госпожа, 3 лева. Вай. От мен да мине за вашата внучка 2,50. Вай. Вицка, много хубави цени имате. Жумирке, дай да ти видим тук една блузка, баба. Ма разбира се, погледнете на нашето разнообразие. Вай, дайте да видим и тази блузичка. Повядайте. Ой, вай, Жумирче, дай да пробваме. Ама, бабо! Аз къде се преобличам? Няма тук пред хората. Вай. Ходиш тази шапка, дай я тук. Ами тази блуза много не знам сега. Не знаете, моите деца, внучки, правнучки само с такива ходят 5 години вече. Не се изкъсала нито една. Кана, дръж се. Вай, нито една не се изкъсала. Вай. И мито аз като гледам, можем да вземем, аз така мисля. Ай, каш пара. 3 лева. Вай. Хубаво ще ви я дам за 1 лев и без стои ми последната. Вай. Дайте сега за нещо като за мен да видим. Ей, тази рокличка много ми харесва. Дайте ние да я видим. Най-хубавата рокля. Вай, дайте да видим. Вай, той качество, разбирам качество. Вай. Ай, какво красиво. Айде ще взема, айде кач пара. Една стотинка ли казахте? Добре, взимам тогава. Бирам шапчицата, буската и рокличката. Така взимам, да. Айде хубаво, баба, дръж сега малко да поразкарам и тази пенсия там. Айде, кач пара струваше всичкото и май 3 стотинка, нали? Айде хубаво заповядайте. А вие сте много приятна жена, как се казвате? Баба Вазлинка. А вие как се казвате? Пурта-Петкина. Пурта-Петкина. Много ми е приятно, че се запознахме. Кажи чао на жена. Може не Пурта-Петка да ти наричам накратко. Жумирке, нима ядосвай пред хората да викам. Пред хората, айде вкъщи. Чао! Вай. Име на баба започваща с В. Аз забрай за моята приятелка Ветеринка. Вай. Алло, Ветеринки, ще ми дойдеш ли на гости? Да, тя там сама съм, Жумирка си играе в стаята. Идва, ще пием по един компот, ще клюкарим малко. Да, айде, чакам те, не. Вай, тука съм. То с децата пак е заспала. Разлики, ма! Вай! Линке, ма, какво правиш? Какво да правя? Днеска с Жумирка ходихме да й купуваме нови дрежки. Скажи да ти ги покажем. Да. Жумирки, бабо! Да, бабо! Како, ма, бабо? Покажи какво ти взехме днеска с баба ти Ветеринка да погледнем.
О, това е Еся. Някой ще ме забележи, не? Ето и новото фъси, дето го взех, то много... На, ти диши. Вай, погледни каква краса. Вай, да, каква красота. Вай. Покажи ни така. Вай. Така, размисли. Покажи малко как. Да, покажи. Да. Добре. Вай. Ико, харесва ли бе? Аз този компот дед го... Да, сега бягам тук. И аз този компот дед го взимах баба вечеринки, да ти показвам аз каква рухля и аз си взех. Лах, гледай. Вай. Етай да направиш, етай вай. Етай вай. И вай. Значи да погледнеш. Вай. Ето има. И как откъде? От у нас продавачката дед продава там на пазарито. Пурта петки, нали? Да, бие пурта петки да същата. Знам я. Да, и аз я знам. Гледай какво продава. Да. О, пак аз искаш ли да си разказвам една клюка? Да, искам, разказвай, слушам. Слушай сега, знаеш ли, че казвам с твоята джумерка какво стана с Батюкан? Вай, разказвай, слушам. Да ти разказвам сега какво още по-лошо направи. Какво направи? Я разкажа всичко от начало, че са хубавито ми парачи малко ма питат. Вазелинке, дърта се ти, ама Батюкан ти влезе в мазата през прозореца и ти открадна компоча. Вай! А Джумерка какво направи миналата история? Джумерка Батюкан я предаде. Вай! За Джумерка прибивам. За компоча убивам. Вай. Айде, вечеринки, айде къщо тук, че аз имам да върша дела вазелински. Вечеринки! Къде живее този Батюкан му? Добре. ...824, 6825, 6826, 6827, 6829, 8830. Вай! Наистина един компот липсва. Ах, този Батюкан! Този Батюкан сега ще види как да ми краде компотите. Къде е този Батюкан? Вай, ето го. За Джумерка прибивам, ама за компотя убивам. Сега ви стана последното. Ще знай, за Джумерка прибивам, за компотя убивам. Тато и дете сега какво да готвя за обяд би? Вай, той да делем ще ми го оставя. Абе, бабо, каква е тази лопата в мазата? Лопата. Бабо, не ми се прави. Знам, че лопатата е твоята. Но ми е малко странно, понеже нали ти обикновено биеш с тигана, сигурно си го съжаля.
Ами то така и Джумирке. Ама все пак няма толкова много цигани. Виж сега. Тос е за да бия по кратуната. Тос е чисто новичък, взех го за съседката за всеки случай. Тос е за да бия тебе. Тос ми е подарък и ни прилича много на циган, обаче той и пак го бия. Тос е резервен. Тос е трансформер резервен за резервен. Тос е резервен за резервен за резервния. Ти кой по-точно си бил? Той няма значение. Иди от тук, не ми причи. Добре. А случайно да си виждала батюка, не го намерам. Ох, Джумирке, казах ти, къш от тук, не ми причи. Ох, Джумирка се тръгна. Сега най-накрая ще ти да пред дядо Делеон, ще да му покажа новата ми рокля. Лятна жълта рокля в ума ми се върти. Лятна жълта рокля, а в нея ти. То не е походка, то е красота. Пак ще те сънувам до мен през нощта. Мъжките въздишки те преследват пак. Слагаш си ги в джоба и играй с тях. Как ли да поискам телефона ти? Точно пък на мен ли би го дала ти? Делеончо. Айде, тръгва и нямам време да се разправям с тебе. Как да чакай? Най-интересното, чакай, мъжна. Тази бизонка сама почна тази война. Ах, та слючничкова! Вай! Таз шапело да ни пада повече. Така, ето ти пирото. Така, дай. Пурта, петка. Пурта, петка, перка, Вай. Бабо! Вай. Зодия овца. През седмицата от 21 до... Таголата си на